Пазителите на реките. Крайречните гори. Някогашните господари и пазители на реките. В миналото те били широко разпространени у нас. Днес обаче важната им роля остава недооценена и човекът бързо превзема владенията им. Сред основните заплахи за крайречните местообитания са разчистването на естествените гори и превръщането им в обработваеми площи или заменянето им с плантации от бързо растящи дървесни видове, добива на инертни материали, замърсяването на водите, коригирането на речните корита и промяната на водния режим. Защо са важни крайречните гори? Те играят огромна роля за съхранението на водите. С плътната си сянка над планинските потоци, короните на дърветата ги предпазват от претопляне и пресъхване. При високи води, реките се разливат сред растителността и разрушителната им сила се укротява. Така крайречните гори предотвратяват наводненията. Освен това, горите са ценен съюзник срещу ерозията. Корените на дърветата задържат почвените частици. Крайречните гори са и естествена пречиствателна станция на реките. Минералните торове, ползвани в земеделието, се просмукват в подпочвените води и проникват в реките. В участъците с запазени крайречни гори обаче, корените на дърветата ги улавят. Ако гората я няма, преминалите в реката торове предизвикват цъфтеж на водата, в резултат на което измират множество риби и други водни обитатели. Крайречните гори са изключително важни за опазване на биоразнообразието, включително и на популациите на рибите. Те са своеобразни биокоридори, които осигуряват възможност за миграция на много животни сред огромните обработваеми площи в полетата. Заливните гори са сред най-богатите на живот естествени местообитания и по своя облик наподобяват тропическите дъждовни гори. Уви, те са запазени само частично покрай малко реки у нас. Крайречните гори имат огромно екологично значение, с важни функции както за природата, така и за хората. Ето защо ние от ВВФ България работим за тяхното опазване и възстановяване. Присъединете се към нас!